Да има и поздрави, нека всички да се чувстват поздравени, да не забравим никой, нали? Да няма хора обидени. Може, разбира се, да. Ще ми се представиш коя си, каква се падаш на мъжеците. И двамата заповядайте и целувайте ръка. Здравейте, мъжци! Това е сестрата на французойката, пристигнала с нейното семейство. Сестрата на Дора дарява младоженците. Да, разбрах, аз не напразно ти казах французойка, защото вече си оригинална с бандерол във Франция. Жива и здрава. Аз даря на момчето 100 евро. Извинявам се, че не са в Дойче, няма значение, еврото си върви, не е проблем, парата си е. Тя си е пара. Заповядайте се здраве да се харчите. Лелята дарява 100 евро. И се надявам, че до това месеца тук да разберем. И с, както се е казано по-български, тази година булка до година люлка. Какво желаеш ти да ги поздравиш също и теб и твоето семейство да поздравим с един поздрав? Аз искам едно момче, защото аз имам едно момче. Живи и здрави, Господ да ги дари с много деца. И ако случайно. Може един кючек за лелята, нали така? Да бъде жива и здрава французойката и нейното семейство, все така щедра, любима, красива